Господи, тази вечер пак запалих свещичка пред иконата на Свети Мина. Винаги съм вярвала, че той е закрилник на пътниците. Помня как баба ми шепнеше молитви, когато дядо тръгваше с каруцата към града, а сега аз шепна за моите деца и внуци, разпръснати из чужди земи. Всеки път, щом чуя телефонен звън, сърцето ми подскача. Дали са добре, дали нещо им липсва. Господи, моля те, пази ги, както си пазил хиляди българи по дълги и непознати пътища. Дори когато стаята ми е тиха, усещам топлината на вярата. Знам, че молитвата ми ще ги стигне където и да са. Дай ми сили да вярвам, че ще се съберем отново, да чуя смеха им вкъщи. Свети Мина, пази ни всички, а ти, Господи, изпрати ни светли и добри дни. Амин.